Телевизия Европа, свободна зона. Говорим си за театър, сега ще си говорим в опит да намерим отговор на въпроса откъде минава пътят на младите хора към театъра днес. Разбира се, може много да си говорим с Анастасия Събева, която е мой гост, особено когато става дума за пътя на младите хора към театъра, но театърът е средище, поприще, в което се събират енергиите не просто на различни в най-широк диапазон поколения творци, но и в една историческа хронология. Театъра е спомен за творци, които са оставили неизличим белек и спомен в зрителите. Един такъв човек, който ще бъде непременно и неизменно в спомените на почитателите на театъра, е един голям приятел на България, който, мога да ви кажа, трагична новина, на 81 годишна възраст тази сутрин е починал театралния и филмов режисьор, драматург, теоретик на театъра, професор по театрална режисура и мнозина го помнят и като посланник на Република Македония в България през периода 2006-2008 година, а и кандидат за президент на едно друго издание на партията ВМРО ДПМНЕ за изборите в Македония през 1994 година. Става дума за незабравимия Любиша Георгиевски, един интелектуалец и политик, наистина, който ще остане като ярък спомен за творец. Владееше перфектно няколко езика, работеше с изключително многообразие и много широк периметър театрална, сценична и драматургична култура. Сега се връщаме към разговора с Анастасия Събева за пътя на младите хора към театъра днес. Вие, Ленин, знаете ли кой е бил? Знам кой е бил. Владимир Илич Ленин. Да. Знаете ли, че той е казал, че всяко поколение по свой собствен път стига до идеята за комунизъм? Да. Откъде пък го знаете това? Чула съм история малко в училище. А можем ли този израз за това, че всяко поколение стига по собствен път до откритието, до идеята за комунизъм, да го отнесем и към театъра, че всяко поколение по собствен път стига до идеята за театъра? Най-вероятно да. То така, всъщност това можем да го отнесем и към много... Не дейте да обесценявате Ленин. Не обесценявам. Към много, не. Към какво много. Всеко поколение може да стигне до супермаркета по различни пъти. Всяко поколение стига до собствени идеи за изкуството, не само към театъра. До изобразителните, в пластичните изкуства също е така. В България днес как младите хора стигат, ако изобщо стигат до своя идея за театъра? Какво е днес театъра? Социална форма на отдушник, форма на граждански протест, средище за мислене, за мечтаене. Какво е? За жалост, театъра, според мен, последните години е загубил своята, така да се каже, моето мнение, своята функция на изграждане и, така да се каже, на цивилизоване на хората. Според мен хората имат нужда да ходят в театъра да се забавляват. Не за да осмислят проблеми от личен характер или от политически, от социален. Според мен театъра, за жалост, отстъпи тази си функция последните, наистина последните доста години. Добре. Направихте уточнението доста години, защото това започна видимо да се случва още от първите години на прехода. Да, откакто аз съм се родила, аз съм родена 91-а година.
И така че затова съм много уклончива, защото не мога да имам свои лични наблюдения. Това е моето наблюдение след 91-а година, когато аз съзнателен живот съм, значи след 2005-та, да кажем. След 14-15 годишна възраст и смятам, че с огромна тъга го смятам, че театъра всъщност не изпълнява функцията, която е изпълнявал преди. Какво се случи с публиката? Вече театъра е нещо различно и идеята на хората е да се забавляват. Не искам да бъда груба някакси в отговора на този въпрос, но смятам, че се получи културна пропаст между типовете театър, така да го наречем грубо. Театър. В момента съществува театър, който е, да кажем, забавен, леконравен, лесно възприемлив. Театър, който се върти на конвейер. Разбира се, хората в нашата гилдия грубо го наричат театър на мечките. Аз не го наричам така. Да речем такъв тип театър, в който хората ходят в петък вечер просто да се смеят и казват, искам нещо смешно, искам нещо забавно да гледам. И ходят, не искам да казвам в кои театри, и това се така. И този тип театър, това го наричам тип театър, жена е огромен успех. Искам да ви кажа, че театралните зали са пълни. И хора, понякога хората ме спират и казват, салоните са пълни, вие сте супер. Аз казвам, не е така. Всъщност не е така. И друг тип, пак казвам, театър, който е дълбоко интелектуален, сложен, мрачен, крайно драматичен, крайно софистициран, обърнат по западен модел, далечен от балканския ни генотип. Някакси, това е моето впечатление, разбира се, а в последно време някакси театър, който иска да бъде по-претенциозен, по-умозрителен, който хората не разбират същински, до който не стига до тях, те не се преживяват емоционално, те не се вълнуват същински. То няма толкова емоция, колкото има провокация към мислене. Да. Провокация към мислене, само че аз смятам, че българският зрител не е склон. Това не е немски зрител, българският зрител. Българският зрител обича според мен и е ходил на театър, за да чувства. Много просто казвам. Не винаги. Не е било винаги така. Българският зрител е имал периоди на изключителна сериозност. Да, изключителна социална ангажираност. Аз не казвам, че това не го прави несериозен, напротив, но в момента казвам, че има пропаст. Има пропаст между, казвам пак, лекия, забавен, ненатоварващ театър и този, който иска да бъде много интелектуален, много крайно сериозен, западен, иновативен и провокативен. Според мен в същината си той не е, това е мое лично мнение. И така, всъщност, зрителя обаче остава по средата. Какво да гледат хората, които не искат само да се забавляват и да се смеят, но искат и да разбират нещо. Добре. Вие сте жив пример, който по-скоро пример за това, че тук има човек, който може да обясни развитието на вашата лична концепция като представител на човек от младото поколение театрали. Наблюдавайки всичко това, вие какво си казвате? По-добре да правя развлекателен театър и да стана популярна или да започна постепенно да навлизам в зоната на интелектуалния театър, така че да провокирам мислене? Нито едното, нито другото. Защо? Аз ви казах още в началото, аз гледам на театъра, който искам да правя като зрител. Аз искам да правя неща, от които аз самата имам нужда. И не ги гледам на театрална сцена. Разбирате ли? Аз искам да правя представления, които хем да бъдат вълнуващи, забавни, смислени. Много ми се иска хората в салона, когато влязат. И се радвам, че понякога наистина се получава да се смеят, да плачат, да се вълнуват за това, което виждат. Ама да, това е емоционалната линия на възприемане. Да се смеят, да плачат, да се вълнуват, да. Е емоция. Да, аз най-вероятно съм много емоционален човек. Сигурно. И импулсивен. И затова не мога да ви кажа, че искам и някакси ме вълнува интелектуалния умозрителен театър. Аз не съм такъв човек, ми става скучно като на дете. Много бързо. Много бързо разбирам какво ще се случва, разбирам го перфектно, нищо не ме изненадва. И седя в салона и леко се почесвам и с човек как да се... То въпросът не е какво,
А защо се случва? Там е голямата интрига. Защо се случва при мен, или защо се случва като цяло? Казвате, гледам и много бързо разбирам какво се случва на сцената, в сюжета. Аз казвам така, не е толкова важно да разбереш какво се случва, а да бъдеш провокиран да разбереш защо се случва. Така е, така е. Но когато вие ми казахте за интелектуалната работа, аз смея да твърдя, че според мен всеки, колкото му позволява мозъка, я върши тази работа. А, със сигурност. Да, всеки, и така и аз. Аз, когато някакси искам да изгледам някой филм или изгледам някоя, да преживя някоя театрално представление, не се вълнувам от това какво ще си мисля по време на него. Защото аз мога да си седя в хола и да си мисля. Много хубаво да си чета и да си мисля. Мисля, че ми се получава много добре. Но когато искам да занимавам хората, искам те да се вълнуват, а не просто да слушат моите разсъждения. Младите хора, доколкото разбира се, вие имате впечатления в вашия периметър, пък и малко по-разширен. Театъра присъства ли като тема в неформални разговори за млади хора? Понякога да. Понякога. Да. Не като центърна тема, но като интересно, защото хората все още, слава Богу, може би, са настроени към театъра, към актьорите, към хората, които се занимават с тази професия, че това е нещо извън ежедневието им. И някакси има това настроение и това очакване, че ние се занимаваме с нещо интересно и вълнуващо, може би. Е така? Зависи. Зависи от... Добре, вътре в академията, във вашата група, говорихте ли си извън занимания, така беше ли тема театъра? Да, не го махай, Сашо, моля ти се, нека стои. Не, не дей. Разбира се. Изостави камерите и разнася... да. Говориха ли си? Ами ние с това се занимаваме, както се казва, имаме дипломи за това, така че неизбежно да, си говорим. Непрофесионално, как да кажа, неформално. Ами ние не можем, обаче при нас не може да е неформално. Всички се познаваме и всичко е някак... За жалост, артистите са хора с огромно его и всичко минава през личната им оценка. В това число включвам и себе си, разбира се, аз не се мисля за нещо различно. И мисля, че няма, при нас не съществува неформален разговор за театъра. Той винаги е смесен с нашото... Той винаги е професионален, няма как да бъде. Аз когато вляза, примерно, и гледам представление, когато ми стане скучно, започвам да гледам къде са прожекторите, къде са микрофоните, къде се чува звука, през няколко колони ли е изкаран. А мизансцена, всъщност, артиста не си е в осветление. Това е страшна тегуба. Да. Скоро говорихме за Пирандело по повод на това, че издателство Колибри издаде сборник новели да. За една нощ. И стана дума за една негова пиеса «Шест лица търсят автор», която обаче предизвикала истински обществени брожения. Да. Това е скандална пиеса. Да, е днес. Възможно ли е текст на пиеса да предизвика също такива настроения? Хайде, не брожения, не сблъсъци, но да стане повод за широка обществена полемика? Мисля, че много по-трудно. Какво рушиш? Петолъчката ли се бори от телхата, бе, Сашо? Сега вече няма да има телха. То наистина падна комунизма. И то днес. Днес, уважаеми зрители, падна комунизма, защото Сашо събори петолъчката от телхата. Да. Така, продължаваме. Да. С... Мисля, че много по-трудно, ако мога по-трудно. Да върна на тази тема. Да, много по-трудно, защото хората вече, как се казва, има сексуална революция. Хората са преминали едни граници, в които преди стотина години, когато Пирандело някакси е написал тази пиеса, горе-долу, и тя е предизвикала обществен скандал, хората са живяли в друго време. Ние се скандализираме много по-трудно. Това е огромен проблем на театъра, искам да ви кажа. Днес ли? Да. Кое? Това, че не... Хората реално се провокират и се разместват същински
Мисля много по-трудно. Един от нашите преподаватели, доктор Николай Михайлов, ме шокира един ден, това ми се запечата завинаги в съзнанието. Той влезе на една от нашите лекции по психология, влезе с думите. Та не е доктор Николай Михайлов. Он да. Е известен да. Николай Михайлов, Николай, слушай внимателно. Да, невероятен. Дойде на една лекция, потресен. Прекрасен, нали? Прекрасен. Дълбоко интелектуален да. Човек. Дълбоко. И какво каза? Но той е същински интелектуален. Да. Мисълта се вижда и тя да. Е красива. Той влезе, седна на стол си, каза. Деца, Ромео и Жулиета са мъртви. Сексуалната революция ги уби. Те са невъзможни. И аз се замислих, че тогава дълбоко си казах, не това не е така. И замислих се и разбрах, че е точно така. И редица други. Дон Кихот е мъртъв. Дон Кихот е невъзможен днес. Така че... Е, не е така. Абсолютно е така. Напротив, преобръщам веднага. Деца, Ромео и Жулиета са мъртви. Но тяхното млъкни, бе, интелектуален разговор се води. Ето е петулъчката. Дай да я размахам. Дай. Аз обаче съм вързан с шнурове. Ето я. Кремъл. Говорит Москва. Ромео и Жулиета са мъртви. Ето бе. Но тяхната рожба, сексуалната революция, е безсмъртна и ще пребъде в вековете. Е така. А, нали? Това е така, няма връщане назад. Няма връщане назад. Не мога да го Няма закрепа. Да я закрепите. Няма. А това е предназначено да се закрепяват. Не може да се разшири. При такъв образ трябва да се използват неща, които се разширяват. Ще го сложа така. Не се смейте. Така. На времето имаше... И четвърта, пета степен по скалата на Рихтер, една прекрасна пиеса. Старчето и стрелата, да. Никола Русев. Колю Георгиев, нали, Никола Русев, Велик Денско вино, също на Константин Илиев. Бяха пиеси, които не просто провокират мислене, но оставаха концентрични кръгове. Човекоятката на Иван Радоев. Така е. А сега го няма. Няма го. Времето ли е друго? А вие сте ги учили тези неща, нали? Да, учила съм ги. А как сте ги учили? В смисъл, какво ви е казвано? Това е много интересно. Не мога да се похваля. Вие ме питахте дали съм била отличничка. Не мога да се похваля с усърдие в ученето. За жалост. Сега се чувствам... Въпросът е какво е останало, защото... Обикновено в тези, които не са отличници, остава много повече. Да, остават впечатления, усещания и някакси важните да. Неща, които на мен да. Са ми направили впечатление, са останали и те ми вършат работа общо взето. Но по тази тема останала общо взето тъгата ми, че е имало добра, истински добра българска драматургия, защото ние трябва да прочетем тези пиеси, да пишем по тях, да имаме изпити върху тях. И това е също. Същински добра българска драматургия, която днес не съществува. Драматургия еднодневка ли съществува днес? О, не мога да правя такива изказвания. Аз не се занимавам с драматургия и не обичам да влизам в крайни позиции по тема, която все пак това... Аз не мога да... А интересувате ли се от политика? Не много. Знаете ли, да. Примерно, кой е на власт, някои основни... Да, разбира се, не, това не, знам. Защо ви питам? Защото аз познавах хора, които изключително артистични, но демонстративно аполитични. Не желая да бъда свързана с никаква политика и съзнателно... Е разбирането за политика, а не с партии да ви свързват. Но да имате познание. Гледам да имам обща култура, моето семейство, моите родители, примерно дядо ми, много държи на това. Аз съм... Гледа ли ви сега? Не знам. Казахте ли му да гледа телевизия Европа? Ще го види. Че поне един зрител ще му да. Направим добро впечатление. Да. Но аз така и не проявих достатъчна заинтересованост по негово мнение, примерно. Защото... Въпросът за отношението към политиката преминава към отношението да, към демокрацията е. Като ценност. Да, така е. Това мисля, се надявам да имам отношение, защото така реално не можеш да правиш театър и изкуство, ако не си истински социално ангажиран и морално към
едно общество. Нали е така? Съгласна съм с вас, така е. Затова понякога си казвам, чакай сега ще да изляза от приказките и да гледам новините и се шокирам. Става ми лошо, потискам се ужасно много и спирам. И бягате обратно. И спирам за дълго, да. И така предпочитам с приказките, но същински осъзнавам ролята и функцията на политическия и социалния живот. Културата все пак трябва да дава рефлексия на това. Да, наистина. Много неприятна новина. Трябва да свършваме. Така че останете си с прекрасните. Прекрасно. Днес е ден за такава невероятна атмосфера. Дай една запалка да си запала. Виждате ли какви деца работят в телевизия Европа? Вие се забавлявате изключително. Изключително просто. Молите всеки ден. Уникална свобода на словото и на мисълта. Значи много е важно и на словото, и на мисълта. И ние ги редуваме. Редувате ту словото, ту мисъл. Да. И затова става толкова хубаво. Благодаря ви за... Нали? Е, така се работи. Да. То това е. Словото мисъл. Първо слово мисъл. Правиш нещо, после замислиш, разбираш, че може да е тъпотия, после пак и така. Освен това, изобщо не е вярно, че в началото е било слово, защото преди словото винаги трябва да има мисъл. Ма като се е писали онази дебела книга, не са ги разбирали тези работи. Благодаря много за участието. С това се разделяме. Ще се видим и чуем отново кога? Утре, защото ако днес е четвъртък, утре е петък.